Здравейте, аз съм Шарох Хекс и както виждате, днес играм Happy Wheels! Понеже предния епизод ви хареса толкова много, просто реших да направя още едно епизодче на играта. Освен това, за всички, които се чудят защо гринскрина го няма, по-скоро защо не е активиран, това е защото тъпата светлина навън, тъпото слънце, прецаква гринскрина и може да забележите как понякога става по-светъл, по-тъмен, по-светъл, по-тъмен, защото махнахме пердетата на терасата и в момента сме само на шторите на вътрешните прозорци и вижте, стана по-тъмно, по-светло, по-тъмно, What the fuck? Защо? Виждате колко е премана цялата работа и не мога да си оправя гринскрина, нямам идея това дали от камерата или просто от времето навън, нямам никаква идея. Но все етап, пичове, да започваме с батлфлипа, да се надяваме, че... Добре, аз дори не съм го докоснал, то само падна. О, мале, гледай как да става така. Искам да съм легенд. Аз искам да съм легенда. Please, please. Е, за малко ще съм гот. Е, сега съм гуд. Давай. Бум! What the fuck? От първия път. По-скоро, от първия опит като цяло, защото... Само 3 шишенца, я да ви меса отзад MLG-то. Ще го направим ли MLG-то? Плиз. Плиз. Пак падна. Е, не е гол. Добре. Тук мога да взема обаче още малко бутилки. Не! Добре, дори... Really great! Вижте как да стана! What the fuck! Не съм някакво извънземно, често казано. Така. Назад. Искам назад, искам MLG да съм. Искам MLG. Е, не такова е MLG, бе, дай пак. Това беше наистина на косъм. Време е за Pogo Jump. Моето любимо нещо. Hey, table. Как те, бе? Окей, окей, аз съм good, good. Искам да съм good. JB, защо няма JB? Very good. Добре, значи... Направо, мога ли да скоча върху very good? Не, не мога. Да. Оп. Не мога. Great! Fuck. Абе. И да му се не види. Amazing. Ей, исках да скача там, защото това следващото ще бъде много хард. Fuck. И чуе. Айде. Fuck. Will you jump over the pro tower? Абе, дайте ми тъпата pro tower, бе. Дайте ми я, бе. Ай това да не е тука с бъгнатото, я да видим. Е, what? Оу, сещам се. Какво се сещам, бе? Умрях! Ужас! Ултимейт! Арена, файт! Гоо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 
то спич, леле как ми го... Мале, искам реванш, искам реванш. Искам реванш. Така. То спич така атакува, така ли? Оооо! Този път! Ох бе! Къде ме цири този път? А чакте, аз не съм в цирка! Не съм в цирка! Олево! Отегли! Тя. Аре де! Добре, защо трябва да правя? Газ, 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 газ! Роб Суинг! Ей! Аз съм Тарзан! Винаги си мислил да съм Тарзан. Я, грандис. Пак, как да го хвана? Уоу! Браво, цели го. Не надолу с главата, не надолу с главата. Wait, wait, wait for it. Така. Не, изпуснах, не, чакай ме! Фак, добре, трябва да рестартираме. Когато има желание, има и начин. Уу! Само да не ми избяга ръката. Така, така. Топът ще го хвана, топът ще го хвана. Мисля, че го хванах дори с куцата ръка. О, това се навива. О, колко яко. Направих го с скъсана ръка. О, е, накрая ми се скъса и другата. Казах, дай газ, бе! Чухте! Гледайте сега, какво съм про.
О, ама искам да финиширам, бе! Плиз! Време е да убиваме малко хора. Тими! Evil. Ела тука. Ха, old man. Ей, брат, куцах те, бе. Е, аре, не! Не! Ами, да. Време е за нов Rob Swing. Леле, мале, get ready, ама, get ready, обаче аз блея. Блея. Опа! И сега набирам я. И е толкова. О, сега съм като надейничките. Чувствам се като кремвиши леки. Так. Оле, добре, но там. Оле, въжен се. Е, пак съм кремвище. О, аз съм кремвище. Йей! Е, това е живота на един кремвир. О, ще карам количка. Уу, даже има и турбо. Ева всяката количка. Да. Лайк фор дис! И пичове, като за финал ще направя един спайкфол, защото съм професионалист. Опа, чакайте нещо. Фейл. Това ще го изрежа, да. Да знаете, ще го изрежа. Не, базикам се, няма да го режа. Просто аз съм професионалист, сега ще ви покажа така. Дайте ми само малко време. Опа. Сега ще ви покажа една магия как са просто. Качате, пускате и гледате как играта сама се печели. Няма какво да ви кажа. Професионализъм. Пичове, това ще бъде всичко това ниво и като цяло от клипа. Надявам се да ви е харесал, ако така може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Бори чак с мен, ще си видим следващия клип. Чао!